Това ден, уважаеми зрители, продължава с Николай Минев, експерт, участвал в разработването на системата за електронно управление. Знам, че нищо вероятно не ви говори кой знае какво. Каква е темата? Връчват ни по-лесно всякакви глоби по електронен път. Решихме да поканим господин Минев, за да научим как, по какъв начин. Стреснах се от тази камера тук до мен отзад, която се появи. Здравейте, господин Минев, радвам се да ви видя в студиото и дайте сега да видим, като я виждаме тая камера тук, ето я. И ни заснемат и ни глобят. Да. Ние сме в кърпа вързани и си получаваме глобата щем, не щем по електронен път. Това ли се оказва? Да, и това е нормално, тъй като ние сме нарушители на закона. Ако казвам с шега, разбира се, чувство за хумор. Примерно. Да. И според мен това е настоящето и така трябва да се работи, а не с разни хартийки, които ни залепят на предното дигитализация, стъпло. Дигитализация, като в развит нормален свят. И така. В тази връзка дигитализацията и пътя, който трябва да извървим, той трябва да се комуникира с гражданите и бизнеса. Добре, как работи, каква е тази платформа? Защото казвате, система такава има създадена от преди 5 години. Говорихме преди да влезем в ефир, на което аз казах, а така ли тогава това не е нищо ново. Вие казахте, не, нова е платформата. Каква е тази платформа? Как обвързва нашите данни през всички звена, държавни институции? Платформата се състои от няколко самостоятелни компонента, така че да може за гражданите и бизнеса да е максимално лесно да взаимодейства с държавата по електронен път. На първо място е портала за достъп до електронни административни услуги, на който има публикувани над 1200 административни услуги и те могат да се заявят от цял свят само по електронен път, включително български граждани. Част от платформата е системата за сигурно електронно връчване, чрез която съобщение, което е изпратено и съответно получено, има неоспорима правна стойност. Не може да бъде оспорвано в съда, заради това, че също е в електронната си форма. Новото, което е направено към момента, е интеграцията между системата на МВР и конкретно КАТ и платформата на Министерството на електронното управление, така че да може по електронен път електронният фиш да бъде връчен на съответния гражданин. За целта, и това е, нали, което беше, видях по медиите, се създава в системата за електронно връчване така наречения служебен профил на лицето. Този служебен профил може да се активира единствено и само от лицето. С промените от 2023 година в Закона за движение по пътища ясно е казано кога настъпва момента на връчване на даден документ. Тогава, когато лицето отвори самия документ чрез системата за електронно връчване, конкретния документ. Тоест, към момента, ако на мен ми е направена глоба на пътя, изпратена ми е някъде там на платформата, системата, т.е. това нещо е адресирано вече до мен, но аз не съм го отворила. То не е връчено. Не е връчено. Да. Вие ще получите уведомление, ще бъдете уведомен на, че имате съобщение, ново съобщение. Но самото узнаване на съдържанието е и момента на връчването. А узнаването настъпва с отварянето на конкретния документ. Вие можете многократно да достъпите вашия профил, да отворите други документи. Но ако не отворя точно този документ, точно така, да. Той не е връчен. Да. Към момента има над 7 милиона връчени документа през системата за сигурно електронно връчване. От 2021 година до момента. 7 милиона, това не са само, това е доста. Да. Над 2 милиона и половина са само 2023 година. Системата се използва за въобще за взаимодействие, за комуникация между гражданите и бизнеса още веднъж и администрацията. Чрез нея се изпращат заявления за административни услуги, сигнали, жалби по електронен път. Така, и са други документи. Да обобщим следното. Ако аз искам да имам достъп до всички тези уведомления, какво трябва да направя? Трябва да направите една регистрация. Къде? В портала за достъп до електронни административни услуги. Така се казва, пишем си в Google достъп до портал за електронни услуги и ни излиза. Отваряме и правим регистрация. Точно. Какво ни трябва да посочим за регистрация? За регистрация се посочва съответно ЕГН-то, но преди да се регистрирате, вие трябва да се идентифицирате в електронна среда, така наречената идентификация, която се в съответствие с нормативната база може да се реализира чрез наличен при вас квалифициран електронен подпис, издаден на ваше име, ПИК на НОИ или ПИК на НАП. Включително и облачни електронни подписи, които могат да се издадат на български граждани, независимо къде се намират по света, без да физически да е необходимо присъствието им в офис.
на доставчик на административна услуга. След като се идентифицирате, има няколко неща, които трябва да въведете в този профил. Какви са вашите желания? Електронен адрес за комуникация между държавата. Общо взето това са. Тоест, ако го нямаме този профил в този портал, ние няма как да получаваме тези електронни глоби. Вие глобите няма... Вие информация... Не, ние ще ги получаваме, обаче точно няма да ги отваряме и няма да се брои за отворен документ. Но според мен това не е редно. След като сме нарушили закон, ние трябва да си понесем отговорността. Така. Ние не трябва да разсъждаваме от гледна точка как да заобиколиме. Да, но фактите са факти. Ако не го отворим, на практика се брои за невръчен. Как може да се промени системата по друг начин да се случват нещата, за да може наистина глобения да знае, че е глобен и по най-бързия начин да си плати глобата в крайна сметка? Мисли ли се в тази посока? Разбира се, че се мисли. Не само не е малко негативно. Защото един недобросъвестен шофьор, шофьор имам предвид, който е нарушил, има някаква глоба, има такива. Колко неплатени глоби? Статистика има по темата и много пъти сме говорили журналистите за това. Колко неизплатени глоби всъщност има? Ако не искам да платя, няма да го отварям. И това е ясна мисъл, която ще протича в главата ми. Да. Но все пак има и друга мисъл. Има и бързи. Бих желал да проверя. Абсолютно. Аз лично съм проверявала, не че се изтъквам като един разумен човек, но да, проверявала съм дали имам глоби или не. И все пак. Тогава, за когато имате електронен фиш, вие ще получите съобщение съответно на електронния си адрес мейл. При всички положения. При всички положения или като SMS, че е постъпило съобщение въобще. А той откъде идва информацията, как стига до портала, за да ни изпратят на нас този мейл или телефон? Доколкото ми е известно, ако е електронен фиш, съответно няма как да се получи тази информация. МВР ли я дава тази информация? МВР трябва да предостави информацията, за да може да бъде уведомено лице. Да, независимо говориме дали искаме или не. Да, говорим конкретно, когато се връщат електронни фишове. Добре. И понеже сме на финала на нашия разговор, заговорихме за това как да се още усъвършенства системата. Какво се предвижда като планове за напред през следващите години по отношение на дигитализацията? Аз не мога да кажа какво се предвижда, но мога да кажа какво е направено и какво трябва да имаме възможност да ползваме. Да. Реализирана е възможност ние чрез портала да се абонираме за събития, които настъпват и са свързани с нас. Изтичане на срокове на документи, на застраховки и редица други събития, които изтичането на които и невземането на мерки от наша страна води до някакви последващи събития. Mm-hmm. Чрез едно абониране. Това е много полезна. Той тип система. Напомняне за всеки един абсолютно. От нас. Като... Само, че напомняне от държавата от една точка. Не напомняне чрез различни SMS-и от различни източници. Ние просто се бъркаме с от тези множество потоци от информация. Да видим, често това е посоката. Посочна. Това е посоката, усъвършенстване и дигитализация. По този начин проактивно ще бъдем уведомявани какво и как би трябвало да предприемем. Благодаря ви, господин Минев, още веднъж за това, че приехте поканата ни и че взехте участие в нашия ефир. Надявам се да сме подредили така картината и да е ясна и за нашите зрители. И да, вече получаваме известия и по имейл, и по телефон, независимо дали сме регистрирани или не в този електронен портал. Така че бъдете внимателни, плащайте си глобите, уважаеми зрители.